О, днес е събота. Ще питам Чичо да отида от тях. Пип. Ало, Чичо! Ало, Може ли да дойда на гости у вас днес? ами, да, може, да. Добре. Ще дойдеш ли да ме вземеш? Естествено. Добре. Пип. Ма се бави този ден. Здравей, Чичо. Остава малко. О, има ли нещо в почтата? Вестник. О, Ще го прочита във вас. ами, айде да тръгваме тогава. Добре. Чичо, какво е това до къщата ти? Това е моята Коте ли? котка. Котка! Тап. Така, Здравей, коте! Я кажи мяу. влезе. Оу. Коте. Държи си пантофи, първо кажеш. Може ли зелените? Тези са моите. Добре. Ами сините? Розовите. Ама аз не съм момиче. Розовите. Добре. 7. Хайде да чуем този вестник, това да го получи. Вестник, дядка с хемороиди. Днес ще спират водата в 2:30 в град Дупе Сити заради ремонта над главната улица. Ех, ще се къпя днес. Да, какво се прави? Какво? Луцо пограбва локалното месони и краде всичките свине, след което отива в центъра и танцува вал с обрелите прасенца? Полицията още го издирва. Видите, моля, обадете се на... Това е една статия. Тяма се да го открият. Да. Все още няма следа от лелкави петуния и кака пищрис. Ако намерите улика, моля свържете се с номер 067. Какво? Мисля, че ще ги открият. Да, ще ги откриват, спокойно. Сигурен? Евентуално. Да. Винаги ги откриват. Добре. Кладенец? Да. Ето, тук, този шкаф, май имам нещо. Аз имам малко работа и сега идвам. Това кръв. Той го. Каквото нещо си. Не знам колко му вярвам. Да съм толкова гладен. Добре. Много е гаден този компот. Махай се. Много е гаден. Къде е Чичо? Чичо, къде си, Чичо? Чичо? Няма нищо там супер. Хайде да си лягаме. Хайде. Ти е твоя работа. Каквото беше развален. Много стана. Абе, ти верно мислиш, че бих направил такъв компот. Не. Сигурен ли си? Нищо няма. Хайде да си лягаме. Лека нощ. Чичо. Лека нощ. Това кръв ли е? Не. Ще потърся хапчета в Чичо шкафа. Аз за чичовци. Чичо ми е тъп. Кой е там? Къде си това? Кръв! Къде си? Тази кръв! Не! Какво е? Отрова за хора?
Човешка кръв? О, това е развален код. Тук вътре. Страх ме е да го отворя. Това скелети ли са? Какъв пиждрес? Петуня. Чак, това трябва да значи само едно. Не трябваше да го виждаш това. Не, бягай! Ела тук. Не, остави ме! Отиваме. Остави ме! Не, остави ме! Ела тук. Не! Ало, полиция, 112! Чичо ми е убиеца на Леля Петуня!